Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite, който беше заснет преди да замина за морето. Само че това видео в момента го правя, а именно началото след морето, така че да, ако видите малко разлика в кожата ми, нормално. Така както сте видяли от заглавието, ще играем Fortnite криницата, и като не сме я правили от наистина доста дълго време, така че ако искате да има скоро още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Помага, маш трябва да изключи компютъра. Е, бог, бог, скапан, мръсен, рестартирам. Какво става? Нищо. Не, какво става, каре, няма да влизаш. И влизам! Какво става, нищо в норе? Сетих се! О, добро утро, Америка! Моля те, че се покок скапа. Ма страш, че фон че ме. Но кой е, бе? Айде, крия се! Успех! Айде, не те боня дори. Чакайте на бе! Ай, сега ще ви намеря. А ти, как ти беше формата? С ляв бутон с това, ай го. Боже мой! Тя май тръгнаха, бе. Кой не е тръгнал? И после как се заставаше, брат? А, що стъкнах? А! Добре. Тръгнаха, да знаеш. Виждам те! Който разбира от Fortnite да ми каже как да влязам. Как се влизам? Просто цъкай. Чакай, канят е! Мастре, искаш ли ти обясня? Подробен туториал. Избираш Fortnite, цъкаш ляв бутон на мишката, много важно. Избира Fortnite. Ай, нищо не разбрах, човек, но много сложно. Нали? Май ми кажа, виждам го коцито! С скина на онас жена. Харли Куин. Коц, искаш да ти подскажа къде е Елчо? Моля! Кво ще ми дадеш, ако ти кажа? Защото я се крия с вас. Я да му отишам от къщата. Той се качи на дървото. Коце, да някаш там. Не! Той май... Да не умреш. Сега, караш ме да си убиеш. Ще играта това... да те убия. Ай, руби ме! Взема това, искам да го взема. Стой сега, оправяме си играта. Какво искаш да вземеш? Една стотинка. Мога да ти дам две, ако убиеш Елчо. Искаш да ти кажа къде е? Я да му учиш там от къщата. Така, ей там където фърна стопките наобратно. Мукни веднагически. Ами манята ти, Василе, нищо не чух заради тебе. А, забрай. Подсказвам. Мале, това беше майко ми. Ама те три жени ни търсят, брат, как ще ни намерят? Гери, търсиш ли? Коцето си играе с цветята. Леко да не те хване алергията, коце. Има някой в къща, че го как отвори врата. Някакво свиркане. Само това чуваш ти. Моля? На кой с какво главата му е пълна? Чува го пак. Посива е тука при фламингота. Where? Ти да не си и ти маймуна, Тарзан на дървото. Чакай. Помагам на приятели, бе! Добре, за кого се падна първо аз да търся? Не ми се търси, пак че скучно. Няма да намериш нищо пак, там отвън. О, не, има някой, ето точно ето тука. И ще го убия сега. Не си тук? Аре, бе, то има точно, не точно тук. Това от моята гледна точка ще изглежда толкова забавно. Ама има някой тука. Ей! Е, кво? Аз кво да направя, че беше застанал? Мога ли да взема стотинката? Тя ста стотинка. Стотинките май са за нас. Кой си? Той е прегъстения. Жойн. Внимавай с таска ручка. Гледай го как минава покрай цветята. Брат, и аз съм на втори етаж или на някое дърво. Това дърво. Тропическата градина. А, Васил е на втори етаж, ето тук. Значи, да. Ох, кот се боли! Влизай в къщата, давай! Като ме пусна да търпя, Васил отиде. Аз ли само станах? Пак ще ли има някаква къща? Никой не намерих тая игра. Ми ти само свирки чуваш, пари гледаш да намериш.
Gold Digger Alert! О, бляза! Ей, Василий, ти скапа някак на тавана. Ей, сега ще видиш ти. Айде, коце, давай! Диме на тавана! Ама аз ти говоря за друг таван. Сега ще видиш. Аааа, къде бягаш, Василий, виждам те. За това, че това се ваше. Василий, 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 не. Как се прецаках? Защото не исках да седя на едно място. Брат. Васинка. 20 секунди, 20 секунди. Мизерник! Не мисля се седеше на едно място, иначе щях да спечеля. Ама аз разбрах, че си на покрива. Ама не знаеш къде, нямаше да ме намериш. О, сега търсим ние, да. Лесно ме беше, Васе, колчика. Да, добре. Коце! Той е пълно и не мога да играя. Майка ви. Как да бъда, какво, как, защо? Натискаш две, с това си избираш кога да бъдеш. Аре, 9 секунди, 8, 7, идвам Гери за тебе. Ми. Ни. Айде. Как да ни мърдам? Контрол. А, с контрол. Това няма ти помогне срещу нас. Охо! Де сте? Къде? Това толче е. Някой в къща. Оу, грешен човек. Първи отиде. Е, надявах се да е Гери. Гери, я ми свирни. Къде да ти свирне? Тя знае. Ой, учо, ко правиш? Виж как се оглижда. Опа! Тука някъде има. Защо ли си мислиш, че някой е влязал? Не бе, защо бе там, бе? Елчо! Мое! Аз. Бас хората! Как е предсака обаче? Аз останах, бе, стига, бе. Ема аз не мога бива в тази гърна. Аз знам код тук къде се крие. Сега ще го намеря. Не знаеш. Бар, аз тук бях намерил едно много яко место. Тихо! Така. Коцинка! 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 Мишка такава! Стой, мирен! Ау! Как? Само те гледах! Къде? Туалетна хартия! Тука някъде! Синка, влизайте ме тук всичките! Чао! Гадна туалетна хартия, малка, мизерна! Бате, къде? Майко! Айде, замина! Айде! Аз е игра някакъв напълно рандом с***** моби. Стана ли ти гадна, че те видях, а? Ти не ме видя. Аз съм сигурен, че не ме видя. Не видях, аз нарочно съдя и те гледам мизерно. На клипа ще видиш как те... Абе ти си... Брат, що пак аз търся, бе, брат? Пак ли трябва да мирам? Сега сме ние тримата. Гертва, ти ли си? Ма то такова... Монстра лефна. Еми, той садна, той да. Да, брат. Ще отиде пак дака. За трети път за щастие. Да си оправи настроението. Тихо сега. Нима някой в къща, отворена е вратата. Аха! Заблуда на противника. Охо! Някой... Тихо. Някой тук отвънка! Къде си бе, мизерник? Спира да свирка. Къде е тоя, бе? Бори, има някаква сателитна чешния. А, не, това е монета. What? What the fuck? А, не, нещо горе има, чувам го. Има нещо горе на покрива на това. Да, скачим. Айде, той умря. Да. Така. Ох, мизерник малък. Добре. Тук е някъде това животно. Васинка. Къде си, бе? Не мога да мълчиш нещо. Нещо ма е носи кръв. Къде си, бе? Елче, ай, помогни! Той е ли си на въшка? Стой. Майко.
А, Василий, нямаш право между другото на лък. Забранявам ти. Или ме убиваш така, или без лък. Ма ти не се виждаш. Не ми пука. Елчо! Да. Няма лък, Василе. Не. Ти си слабак, ако го направиш. Василе, ти си абсолютен тапанар. Стига си ползвал бъгнати места, бе! Василе, къде, бе? Вися. Той не беше бъгнат за виждане, но беше бъгнат за звук. What the fuck? И къде беше? Бях отвънка до едно храще, което бъгва звука и се чува, сега съм в къщата. Трол гаден. Просто правя про тактиките. Да, чойтър. Твоите са снупските тактики. Айде чао, Елчо. Чакай, ще дойда с тебе. О, сега пак ли трябва да търся, не ми се търси, бе. Пах ти скучното. Аз колко време имам да се скрия? 10 секунди още. Моля? 9, 8. Времето ти изтича. Не мога! Не мога! Не съм там! Знам! Не мога. Съжалявам. Идват. О, брат, аз ще умра. Ама, вие сте на... Их, значи, вие сте гадови на съвсем различни места сте. Елчо, брат! Бах ти гадините. Идва някакъв! Елчо! Брат, what the fuck? Василий, мокни ме, майната ти бе, брат. Виж, тако съм! Ай, ти се шегуваш, има някой точно тук. Съжалявам, има някой тук, не мога да ме убеди играта, че няма никой тук. Къде си бе, коце? Мале. Защо? Гери, пак ли умра, бе? Да. Коцето беше сигурен, че има някой там. Аз съм сигурен, че този човек, който стреля в момента от покрива, е много сляп. Аз съм сигурен, че ще ме... Брат, ня. Ни ме. Майната ти, брат, няма игра с тебе, наистина. Елчо! Да. Хара да ми помогнеш! О, ви сте в къщата! О, ева тук. Ева тук. Брат, как отиде там, е? What the fuck? Ева тук, ева тук. АААА! Това гера ще прави в мене! Видях го в очите! Шит! Къде си? О, Васе, ти си в камбара, добре. Стабилен си. И аз така си мисля, коце. Елчо, ти там ли ще седиш? Майде, това беше на косъм, брат, да. Браво. О, значи един е в камбара, пък друга излезе. Ех, ама ви сте гадини. О, видях го един. Елчо! Брат, идвам при тебе, не ме интересува! Не мърдай, стой. Не мърдам. Кажи ми, ако идва някой зад мен. Или над мен. Или под мен. Аз се отказвам, нашите ме тронаха току-що. Брат, минаха покрай мен. Не бе, що мърдаш бе, стой бе! Тихо. Василе, добре, че се очисти, сега се издаде. 2 минути, ще издържим бе. Тъй като гледам как... Майко. То ме настъпа, брат, what the fuck? Опитвам се да ме оцелят! Танцувам! Хайде, пътуваме. Куце! Умря ли бе? Еми, няма да седя на едно място. Елчо, давай брат, вярвам в тебе! Скачай! Не бе, и ти като мене! Аз стрелям! Прогеймърите не заслужават да умират. Бой по това! Хайде, чакаме ви, приятели. Къде той е? Убих го. А! Тука някъде! Оцелих нещо. Елчо, къде избяга? Знам, че те намерих. Чух бейк буквално... Пърлям! Ето го! Малка му, не! Истве! Браво! Айде, остана... Елчо, намерих те. Как си влезнал там, бе? What the fuck? Сетих се! Тука е! На това дърво е! Е, тука ми се рика горе! Другото.
Той избяга! Къде си бе? На дървото, брат. А, мишка такава летяща гадна! Беше банан, не мишка. И така, до тук ще приключваме с днешното видео. За жалост не успях да оцеля нито един път, но наистина не исках да седя и да кемпя на едно място през цялото време. И затова накрая така се случваше. Все пак аз се забавлявах, надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.